Здравейте хора от YouTube, аз съм Енсар PvP и днеска ще снимам с Каспар и WolfBG. Да видим дали ще дойде на ярда. На ярди? Да. И какво хора, аз съм Каспар от WolfBG. С мен са... А, ще видях. С мен са... Енсар PvP и WolfBG. То пък се казваше... Първо са ви казваше респект, после се казваше друг начин, са... Голяма работа как се казва. И арт играем. Ама един по един ми ли си взети? Давай. А само и арт. Ама ако защо не си взеха? Днеска ги цепих всичките с АВП-тата. Имам само два патрона, дигава. Изчакай малко. Излизай. Сега му казвам, дигам. Излизаш ли? Майче идвам. Що му стъпвам? Върнем. Ето го. Прескам, ади още на стъп. Трябва го прескам, шо на стъп. И от кога не съм снимал, имах някакви проблеми, бях на планина, бях болен, ми умръзна. Сега някой да излезе първи. Ами, преходи. Аз забравих да кажа, че играем в CSL хубаво. Чакай ме един по един. Преходи с колоси. Чакай ме един по един. Еми, Абе, да бе. Ай, вие не сте ярда. Ярда бяхме. Ярда означава там, дет аз бях и му убих ти. Една не са бе. Един бе. Да. Хора, ако не сте забелязали... Аре бе, излизай. Играем на... Ей, браво е! Но аз съм ли погледнал, защото да не ме убиеш и спадеш? Ако си взема АВП-то, днеска всичките ги цепих с АВП-то и ги убивах. Да. А. Молята, молята, молята. Е. Фак ми, фак ми, фак, фак ми. Бързо, бързо. Имам и дигачева. Малко ми е страх. Изчакай, първо е. Изчакай. Резко да пойми спитвала. Не бе, ще видиш на клипа. За сега. Аз нямам хак. А! Хвана ли там? Ай, ти пред мен я хвърля. Аре, идвайте на ярда. Аре бе! Чакай! Чакай! Абе, да! 100 пъти му оцели! Играем в ЦИС... Ей, хубаво, това го казах вече. Мръзна ми. Един по един ми излезе. Изчакай, прес, нема стреля, ако има видиш, нема стреля. Чакай, това нашата се напрежда на ръка, а? Не,
Защото трябва да се наглася. Е, брат, ние се още ще се съобразя. Добре, ма един по един ми взех сам. Но той беше първи. Предко, ама аз съм. Кой, аз съм сдигал. Да, брат. Ти нещо го нече сдигал. Не, ама аз бях и със сдигал и Семка. Да, обаче мога и Семка да не съм сдигал. Бързо, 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 бързо. Не! Аре, къде чуваш? Чакай ти, един по един! Ема само веднъж ти го казах. Е, да, брат. А, кой не флашнал? Кой не флашнал то? Чекай, ще го мина по флашнал. Не, няма си хвърлям. Искате ли хикса? Ма един по един. И от Пакистан. И нашла един по един? Не бе, аре, ама той сега Заркуш и... Аре, ще идваш ли от дед, ще идваш? Моята база. Да, бе. Ама изчакай първо Великов да го убия.